أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له وأشهد أن محمدا عبده ورسوله أما بعد فأعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين. С благословията на Бога днес ние през тези дни прекарваме Рамазан месец и от 2 дни ще влизаме в последните 10 дни. Пророк саллалаху алейхи ва саллям каза на едно място, че Бог в последните 10 дни, в последните 10 дни на Рамазана и дава спасение от ада. Ние в тези дни особено да поправим молитвите си и да рецитираме даруд и искаме прошка от Бога и да се молим пред Бога и да изпълняваме правата на Бога за молитвите и да се обръщаме внимание към за човечество, за човешките права. Те ние да получаваме благодат на Бога и да бъдем спасени от ада. Пророк саллалаху алейхи ва саллям неговият пример и начин в последните 10 дни какъв беше, как той се молеше. Той в другите дни имаше такива примери за молитвите, спазване на молитвите. Не може да разказваме правилно. Няма думи. Но през Рамазан как ставаше за това? Айша разияллаху таала анха каза, нека Бог да е доволен от нея, че той толкова се опитваше, че не гледахме това на друго време. Това е явно, че не може да мислим, че колко пророк се опитваше и Айша не можеше да разказва всичките неща. Те как пророк саллаллаху алейхи ва саллям се молеше, но въпреки това Бог е заповядвал на вярващите, че пророк саллаллаху алейхи ва саллям той е пример за вас. Вие трябва да подчинявате на него и колкото имате сили да опитвате да пристигнете до тези велики и примери, които пророк саллаллаху алейхи ва саллям е дал на нас. Тогава Бог ще приеме нашите молитви и ние ще вървим на този път и ще напредваме на това място, който е пътя на един вярващ. И това е място, за който един вярващ трябва да опитва да пристигне на това място. Трябва ние в тези дни особено да се молим. Ахмадите особено през тези дни трябва да се обръщат
внимание към тези неща, че в няколко държави, особено в Пакистан, в другите мусулмански държави също, срещу джамата различните неща хората вършат и огън за омраза, който изгарят срещу джамата и срещу нас. Нека Бог да ни пази от тези лошития и от лошития на враговете, да се обръщат към тях. И тази болест, който има сега в света, да се молим, че нека Бог да ни пази от тази болест. Ние сме късметливи, че ние Бог, пророк саллалаху алейхи ва саллям, и в тази епоха слуга на пророк саллалаху алейхи ва саллям не само обръща нашето внимание към молитвите и също показал начини, чрез които молитви ще бъдат прияти с хваля на Бога и да хвалим на пророка също, да рецитираме дуруд. То е много важно нашите молитви да бъдат прияти и слушати. Иначе тези молитви през земя и небето спират. След това пророк саллалаху алейхи ва саллям каза: онзи човек, който изостави да рецитира дуруд, той ще изгуби пътя за рая. И така и пише в традициите, че пророк саллалаху алейхи ва саллям каза: вие трябва да рецитирате дуруд за мен и така вие ще имате развитие. И така и пророк саллалаху алейхи ва саллям каза, че онзи човек, който от сърцето си ще рецитира дуруд и ще хвали на мен, над него Бог ще го хвали 10 пъти и ще увеличава неговото място 10 пъти и ще пише 10 добрини за него. Чрез тези традиции и ние знаем колко е важно да рецитираме дуруд шериф, и ние, които вярваме в обещания Месия алейхи салам, ние, които претендираме, че ние чрез обещания Месия алейхи салам, който и знаем колко е велико място за пророк саллалаху алейхи ва саллям, чрез обещания Месия алейхи салам това беше невъзможно. Нашето задължение е, че да знаем колко важно дуруд шериф и да рецитираме повече и повече дуруд, а не само за това, че Бог да слуша нашите молитви, но за това, че чистота да стане вечно свързан с нашия живот. Чрез този дуруд ние да приближаваме до нашия Бог. Чрез този дуруд да пречистваме нашия живот съвършено и постоянно, и да имаме развитие в духовността и в светските неща. Само нашето претендиране да не стане само няколко думи от нашата уста, че ние вярвахме в обещания Месия алейхи салам, който е слуга на пророк саллалаху алейхи ва саллям. Нашето всяко дело, нашите всичките неща да показват, че ние вярваме в онзи обещания Месия и обещания Махди, за който на небето ангелите казаха, че той е онзи човек, който най-повече обича на пророк саллалаху алейхи ва саллям. Обещания Месия алейхи салам
разказвайки за своето откровение, думите са Салли ала Мухаммадин ва али Мухаммадин Саййид вулди Адам ва Хатаман Набийин. И рецитирай дуруд на Мухаммад и неговото потомство, който глава е на децата на Адам и е печат за всичките пророци, саллаллаху алейхи ва саллям. Нека Бог да благослови на него. Той каза, това показва, че тези всичките степени и тези благодати чрез него има. И то те са дар от обичта към него. Субханаллах, Бог е свят. Глава на световете. Колко велико е неговото място пред Бога, колко велико е неговото място и колко е близо той до Бога, че неговия любим става любим на Бога и неговата слуга света става слуга на него. Че пророк саллаллаху алейхи ва саллям, ако изпълнява начини и степени, той при Бога има толкова голямо място, че един свят че събира на неговото ръце и казва, че ние сме слуги на вас днес в света. Хазрат Мирза Гулам Ахмад Кадияни, Масих Мауд и обещания Масия и Махди, неговото място има. Това заради това е, че той е слуга на пророк саллаллаху алейхи ва саллям. Заради това, че той обича на пророк саллаллаху алейхи ва саллям. Заради това, че той е истинския любим на пророк саллаллаху алейхи ва саллям. Чрез тази обич, този обич, който Бог е дал на обещания Масия за пророк саллаллаху алейхи ва саллям. Каза, че той е уммати наби, който ще работа на пророк саллаллаху алейхи ва саллям и разпространява в света. Да продължи тази работа и да разпространява исляма в света. След това пророк саллаллаху алейхи ва саллям каза, обещания Масия алейхи салату каза, аз помня една нощ, аз толкова рецитирах дуруд шериф, че моята душа беше изпълнена. През съня гледах, че светлина, че чиста вода ангелите и светлина докарват до моята къща. Един от тях каза, те са тези благословия, които ти към пророк саллаллаху алейхи ва саллям си изпратил. И помня и така и с друго събитие. Един път откровение дойде, означаваше, че в ангелите се карват помежду си, че Бог има сила да даде сила на религия, но то не избраха човек. Те имат разногласия в съня гледах. Хората търсят един човек, който да поднови на религия. Един човек дойде пред мен и каза, Хаза раджулун юхиббу Расулуллах, че той е този човек, който обича на пророк саллаллаху алейхи ва саллям, на пророка саллаллаху алейхи ва саллям. Това означаваше, че най-голямото условие, че този човек, който ще
подновява на религията, условието е, той трябва да обича най-повече на пророк саллалаху алейхи ва саллям. Това те гледаха в мен. Ние вярваме в онзи Масия, обещания Масия и Махди, на който Бог е изпратил за подновяване на религията, за второто подновяване на религия. За тази работа Бог изпратил него, да събира на целия съвет под знамето на пророк саллалаху алейхи ва саллям, и хората стават слуга на пророка саллалаху алейхи ва саллям, слуги на пророка саллалаху алейхи ва саллям, и той алейхи ва саллям, и имайки обичта към пророка саллалаху алейхи ва саллям, отдавайки в тази обич, той е получил това място. Дали ние, който сме членове на джамата на този, който обича на пророк саллалаху алейхи ва саллям най-повече, ние обещаваме, че нашата религия ще стане над светските неща. Дали това не е нашето задължение? Напредвайки мисия на този обещания Масия Махди, изпълнявайки своите задължения и рецитирайки друд, да помагаме на този обещания Масия Махди, да казваме на света, вие, наузбилла, мислете, че ние сме против на пророка саллалаху алейхи ва саллям. Те са онези, които най-повече обичат на пророка саллалаху алейхи ва саллям. Те са онези, те знаейки как да рецитират, хвалят на пророка саллалаху алейхи ва саллям. Те рецитират дуруд, хвалят на пророка. От слуга на пророк саллалаху алейхи ва саллям, имайки знание за този дуруд, те рецитират дуруд. Ние сме, който през Рамазана не само се обръщаме внимание към своите молитви, но имайки нетърпението, че как в съвета, че да разпространява името на пророк саллалаху алейхи ва саллям, че как знамето на пророк саллаллаху да има в целия свят, как хората, идвайки бъдейки слуги на пророк саллаллаху да поправят света и следващия живот. Как хора да мислят, че те ще годеят, когато са слуги на него. Как хора да стават мусулмани и казват, че само този една религия, която има мир в света. Тази е религията, чрез която човек има силна връзка с Бога. Тази е религия, която претендира, че днес също заради обичта на пророк саллалаху алейхи ва саллям, Бог слуша молитвите на неговите последователи. Това е много голямо задължение, което е на рамена на ние ахмадите. Ние ще казваме на света. Ние трябва да гледаме, че колко дълбоко и с истина ние ще изпълняваме това задължение. И след това и ще получаваме благослови и благодати на Бога. Ако ние наистина до крайния съвет искаме да получаваме тези благодати, тогава индивидуално и като колективно трябва да рецитираме, хвалим на пророк саллалаху алейхи ва саллям, рецитираме дуруд над пророк саллалаху алейхи ва саллям. Ако ние ще вършим така, тогава ще гледаме,
че как врагове техните нападения с благословите Бога ще изчезват. Как на враговете Бог ще стане срещу тях. Ние ще гледаме, че в духовността ние и нашите потомства ще имат много развитие. Ще гледаме знаци, че нашите молитви са прияти като индивидуално. И ще гледаме, че колективните молитви са прияти. И това е истина за винаги. Защото, че пророка на Бога каза това, че тази молитва, че хваля на Бога и след хваляне на мен, и тази молитва ще изпълнява вашите нужди. Но условието е това, че от сърцето и от дълбоко от сърцето трябва да е този труд. Хваля на пророка, пророк саллалаху алейхи ва саллям, да има една болка, че неговото място да стане най-велико място. И това ще стане тогава, когато да знаем знанието за тези неща. Накратко ще ви разказвам, че от сърцето с болка излиза молитва тогава, когато знаем, че човек какво се моли. Само думи от устата излизайки, нито човек знае дълбоко знанието, нито тези думи действат на сърцето, което трябва да действат. Ако те не действат на сърцето, тогава тази сила и човек не плаче така пред Бога, да действат тези неща на сърцето, човек трябва да знае, че какво той се моли и защо се моли. Много милиони хора рецитират думите за друд от устата, но не знаят какво означават тези думи. Да рецитираме друд, ние каква полза имаме. И пророк саллалаху алейхи ва саллям, и какво полза има от това. Муслим Мауд разияллаху таала анху един път каза, накратко няколко ще ви разказвам нещата. В друд Аллахума салли най-първо Бог остави и Аллахума барик в втория ред. Това означава, че салат означава молитва. И Аллахума салли означава, о нашия Бог, ти за пророка саллаллаху алейхи ва саллям ти да се молиш. И две начини има за молитвите. Едни са онези, които нямат нищо при себе си, той иска от другите. И другия човек е онзи, който има сила. И той дава от себе си. Когато казваме на Бога, че той да се моли, то означава за своето създание и въздух, вода и светлина, казва на всичките да помогнете на моя човек. Аллахума салли означава, че о нашия Бог, то на всичките добрини и в света и на небето, всичките добрини да дай на своя пророк и дай на него уважение и неговото място стане велико. Тогава гледате, когато Бог ще иска, няма да има друго нещо повече от това. Ние не може да мислим, че Бог какво иска, какво желае. Тази молитва пред Бога да представим, че каквото Той ще иска
и желае повече голямо място, което той в негото има. И каквото той желае, той да дава на пророка. И Аллах му барик, това означава о нашия Бог, то на пророка саллаллаху алейхи ва саллям за него своите милости, милосърдие, благослови, благодати, които ти си дал на него, толкова да увеличавай, че всичките благослови в света да се събират над него. Каквото Бог ще иска, ще даде, и какво той иска, не може да знаем колко велико. И след това дай благослови и да увеличава толкова, който ние никога ще знаем, че колко те са. Когато те ще събират тези молитви над него и ще се молим те да продължават, тогава молитвите на пророк саллаллаху алейхи ва саллям, който той се молил за своя народ, ние ще получаваме част от тези молитви. Когато имайки болка в сърцето за великото място на неговата религия и той да стане глава в съвета, се молим, тогава Бог на нас също ще даде част от тези молитви. Той ще даде благослови от този друг на нас. То същото за неговия народ има молитва. Каквото ще се садим, от този, от плодовете ние ще също се ядем. И сале и барик е като плодове. Но условието е това, че с истинското сърце, истинското намерение да стане цялото нещо. Пророк саллаллаху алейхи ва саллям да подчиняваме неговото учение, да изпълняваме човешките права и Божиите права и истинския народ да станем, а не така, че за името на Бога и неговият пророк да вършим жестоки и също да казваме, че ние ще получаваме тези благослови, които един човек рецитира друг, отказвайки от законите, давайки болки на хората. След това да казваме, че ние обичаме на пророк и рецитираме друг на него, за това да не казвате нищо на нас, да блокират шосето и болните хора да пристигнат не до болниците, да казваме, че това е правилно. Тези всички неща те са отказване от заповедите на Бога и от заповедите на пророка. То е съвършено отказване. Нито Бог позволява тези неща, и нито пророк саллаллаху алейхи ва саллям позволил тези неща. И нито ще има полза от друг на тези хора. Това на мястото на пророка саллаллаху алейхи ва саллям да увеличава. Това ще питват да опетняват на исляма чрез тези неща. Бог и него по името на пророка саллаллаху, който върши жестоки неща, тогава Бог наказва с много строго. Трябва да помним това. Затова истинският друг, ако някой може да даде на съвета, то тогава ние Ахмади сме, които може да дадем. Затова в през Рамазана, където повече да рецитирате друг, там трябва да опитваме да имаме чисти промени, които са важни да нашия друг да бъде прият. Ако така Бог ще приеме, тогава човек ще има полза от това. Неговите молитви ще бъдат прияти. Той ще има по-велико духовността, велика духовността, имайки развитие в обичта към пророка саллаллаху алейхи ва саллям, човек приближава с истински начин до своя Бог. Истинският друг, пристигайки до пророка саллаллаху алейхи ва саллям и
дава начини за развитието на неговия народ. Да знаем колко е важно друд. Повече ние знаем от това, че Бог в Корана каза на вярващите, те да рецитирайте друд над пророка саллалаху алейхи ва саллям. Бог каза, затова над пророка саллалаху алейхи ва саллям толкова е важно да рецитираме друд, че Бог и неговите ангели рецитират друд над него. Тук става ясно, че каква е молитвата на Бога. Бог на всеки момент увеличава неговото място, мястото на пророка, и неговото място става по-велико. Той дава тези неща и начини. И в тази епоха Бог на обещания Масия алейхиссалату вассалам дава тази работа на джамата на обещания Масия алейхиссалату вассалам над този заповед на Бога, подчинявайки се истинския начин над пророк саллалаху алейхи ва саллям да рецитираме друд. С това ще получавате благословите на Бога и молитвите на ангели ще бъдат прияти за вас. Защото когато над пророка саллалаху алейхи ва саллям ангелите ще хвалят на него благодат и благослови, и ще получават истинския народ и истинските вярващи. Когато този благодат ние ще получаваме, тогава, бъдейки благодарени, ние повече отпреди да рецитираме друд. И този друд и благодарността и такава система, която ще продължи, който винаги ще благослови на истинския вярващ. Обещания Масия алейхиссалату вассалам, тълкувайки този стих, каза на друго място, че нашия велик пророк Мухаммад Расулуллах, нека Бог да благослови на него. Вижте колко е истинския той. Той беше срещу всякакви лошития. Той имаше много болки и изпитания, но не се обръща внимание към тези неща. Той имаше търпение и твърди стъпки, чрез които Бог благослови на него. Заради това Бог каза, Бог и неговите ангели и рецитира друд над пророка, о вярващите. Вие трябва да хвалите и рецитирате друд над него, над пророка. Този стих показва, че делата на пророка бяха такива, че Бог също хвали на тях. Бог не каза особена дума. Имаха думи, но Бог не използвал думи. За неговите думи хвалейки, беше извън тези думи. Извън тези неща беше. Този стих Бог не е дал на някой друг пророк. Неговата душа има толкова чиста и в очите на Бога неговите дела бяха приети толкова при Бога. Бог заповядвал, че сега, бъдейки благодарни Бог, хора да хвалят на пророка. Тази благодарност ще даде полза на нас. Нека Бог в този Рамазан и след това винаги, разбирайки важността на друд, да даде възможността ние да хвалим на пророка. Аллахумма салли ала Мухаммад.
Следващо нещо. За сега искам да се обръщате внимание, това е истигфар. Тази молитва, че астагфирулlah Rabbi min kulli zambi wa atubu ilayh, че аз искам прошка, че за моите всичките грехове, които е моя повелител, и се обръщам към него, имайки, търсейки прошка от него. Тази молитва е много важна молитва. Обещания Масия алейхиссалату вассалам каза за това, че истинското знание за истигфар е да се молим пред Бога, че слабостта на човечество да дойде наяве, че Бог да даде сила на природа и да вземе нас в ръцете си. Тази дума от Гафара, то означава, че прикрива. Това означава, че Бог със силата си, онзи човек, който и рецитира истигфар, да прикрива неговите слабости. И повече има значение за тази дума. Това означава, че Бог, че този грех, който човек е вършил, да прикрива, но истинския значение, че Бог със силата си, онзи човек, който търси прошка от Бога, да пази от неговите слабости и да даде сила от себе си и да даде знание от знанието си, да даде светлина от светлината си. Защото Бог, създавайки на човека, не го изоставил, както той е създател на човечеството и от неговите всички сили той е създал. Така и той също е каюм за човечеството, каквото той е създал, дава сила и пази от силата си това създание. Кога каза, че когато името на Бог каюм, че той дава сила на човечеството себе си, то е задължение за човека, че както той беше създаден от Бога, той да пази това създание чрез това, че Бог е каюм за човека. Това беше от природна нужда, че той да иска прошка от Бога. В Корана пише, той е създател и е каюм. Когато човек беше създаден, те халкият създаването свърши, но каюмият е за свършен на работа. Затова постоянно трябва да търсим прошка от Бога. Да своите, да пазим начини и положението, атрибута на Бога, каюмият, тогава помага, когато човек търси прошка от него. И за всеки атрибут има благослови на Бога. И истигфар е да вземаме благослови на каюмият. В този стих на главата Фатиха пише: Ияка набуду ва ияка настаин, че ние се молим пред теб и търсим твоята прошка за тази работа, че твоето каюмият рубубият да даде помощ на нас и да ни пази да вършим някакъв грех. Да не стане така, че слабости да вършим и да не се молим. Затова да се молим пред Бога, да пазим от нападенията на дявола, да подчиняваме заповедите на Бога. Истигфар, прошка е много важно нещо. А не само това, че когато вършим някакъв грех, тогава да търсим прошка. Наистина тогава истигфар и тоба много е важно.
да пазим от следващите грехове и Бог да прощава следващите грехове. И има нужда помощта на Бога, който чрез истигфар човек получава. Затова човек, когато върши някакъв грех и когато не върши грех, в двете начини истигфар трябва да се молим. Това е много важно. Дявол е на пътя, става на пътя ни. Човек със своите усилия не може да пази от него. Човек каза, че от силите си ще пази, да ще бъда спасен от него. Няма да стане така. Само един начин има, че да търсим помощта от Бога. И Бог каза, да, ако искате моята помощ, вие много трябва да търсите прошка от мен. Рецитирайте истигфар. Само чрез този начин, който ви пази в бъдещето от нападенията на дявола, и ще имате прошка от миналите грехове. Човек е слаб. Затова трябва да рецитираме истигфар. Защото истигфар дава сила. Търсене прошката дава сила да пази от нашите човешките слабости, да даде сила да пазим себе си от нападенията на дявола. Затова постоянно търсене прошката ще действа атрибута на Бога кайюмият. И онзи човек, който търси прошка, ще бъде спасен от всякакви грехове. Бог, на онзи човек, който отива към него, взема на него в своите ръце. Онзи човек, който вършейки грех, търсейки прошка, отива към Бога, Бог прие неговата прошка. И онзи, който пази себе си от нападенията дявола и тече към Бога, Бог слуша неговите молитви и прие неговата истигфар. Бог така пази на него от нападенията на дявола. Благословието на Бога и милостта на Бога и прошка на Бога колко е велико и широко. Затова Бог самия каза, че това е над всичките неща. Затова пророк саллалаху алейхи ва саллям също каза, той е рецитирал едно събитие на един човек, че той убил 99 хора. Най-накрая той мисли за прошка. Той отиде един учен човек, питал за ще има ли прошка за мен. Той каза, толкова убивайки хора, как ти ще имаш прошка? Той също бил на този учен човек. И така той вършил, убил 100 хора. След това пак той се срамувал. След 100 убивайки 100 хора, какво върших? Той отиде един големия човек, който имаше знание. Той говори с него. Той каза, да, вратата за прошка е винаги отворена при Бога. Ако ти искаш истинската прошка, тогава слушай. Отивай в това място, този град. Там хората ще се молят пред Бога и ще вършат религиозните неща и ти да участвай с тях. Но помни, пак да не се връщай в своя град. Истинската прошка е тази, че след това, че тези връзки, чрез които ти си вършил грехове, трябва да ги спирай. Това е истинската прошка. Да не се връщай обратно към своя град. Той е вървил. Той беше на път, половин път, че дойде неговата смърт.
когато той беше починал. Ангелите за милостта и за наказание дойдоха и правиха кафка помежду си, че ние ще вземем него. Прошка за милостта казваше, милосърдието казваше, че този човек е търсил прошка, затова той ще отиде в рая. Ангел за наказанието казваше, че в живота той не върши никакви добрини. Как това ще стане? Че той да отива в рая. Той няма да бъде прощаван. Третия ангел дойде. Там, който беше полишен, който стана съдия, той решил, където той идва и към който той отива, да мерете, където той ще бъде близо, той ще отиде там. Когато те гледаха разстоянието, той беше близо до това място, към което той отиваше. За да има прошка и да върши добрини, и ангелите на милостта взеха на него в рая. Така Бог прощава. Най-жестокият човек, когато той търсил прошка, когато беше здрав, Бог прощава на него. Сега много деца и млади момчета питат, че докато Бог прощава, тази традиция показва, Бог каза, аз приемам прошката и моята милост е много широка. Няма граници. Но условието е това, че човек да търси истинската прошка. В традиция пише, че пророк саллалаху алейхи ва саллям каза, кланя се името на Бога. Бог се радва, когато неговият човек търси прошка, толкова повече, че не се радва този човек, който в гора търси своя камила и ще получи своята камила. Онзи човек, който напредва към Бога, Бог напредва към тях. Пророк саллалаху алейхи ва саллям каза, ако някой малко приближава до Бога, Бог два пъти приближава до него. Ако той върви, Бог тича към него. Това е нашата работа, че ние да пазим от себе си грехове и нашите грехове да бъдат прощавани, да продължаваме към Бога и да пазим себе си от ада и този месец. И особено е дал за тази работа да имаме полза от този месец. Обещания Масия алейхиссалату вассалам за прошка каза на едно място. Трябва да помните, че това да отказваме от прошката, че така човек затвори врата за развитие на човека. Това е явно, че човек той не е свършен в себе си, че той нуждае от помощ, както той малко има знание. Той когато се роди, няма знание за света. Когато той има знание, той е много слаб в морала. Когато гледа на малките деца, той знае, че много деца искат това, че да биват на другите деца и да лъжат на другите деца или пасуват на другите деца. Така те вършат. Някои крадат и имат другите слабости. Когато те стават млад, нафсе амара става на тяхната глава, такива лошите неща те вършат, които много са лоши и грехове. Накратко това, на повечето човеца е,
лошия живот. Когато човек излиза от този живот, той се обръща към своя Бог и иска, имайки истинската прошка, той изостави тези лошития и пречисти себе си. Това е живота на човека, който един човек прекарва. Затова показва, че ако това е истина, че Бог не приема молитвата, тогава означава, че Бог не иска да даде спасение на някой. След това той каза, трябва да е ясно. Бог казва, че аз искам да дадам спасение. След това той каза, трябва да е ясно, че това означава на арабски език да се обръщам към Бога. Затова Бог е таваб, че той много се обръща към своите хора. Това означава, когато човек изоставяйки слабости и истинското сърце се обръща към Бога, тогава Бог повече се обръща към него. И това е чрез природа. Защото когато Бог дал тези неща природа на човека, когато един човек от истинското сърце се обръща към другия човека, неговото сърце също умеква за него. Тогава разум защо не е при това, че човек да се обръща към Бога и Бог да не обръща към него. Двама човека вършат тези неща, но защо така да казваме да Бога, когато човек се обръща към него и Бог не се обръща към него, няма да стане така. Бог, който е много милосърден и милостив, той много се обръща към човека. Каза, че истина е това, че Бог е много милостив и милосърден. Той много се обръща към човека. Затова в Корана Бог, името на Бог е Таваб, че много се обръща към. Затова човек се обръща към Бога за прошка и за смирение. Но Бог се обръща с милосърдие и милостта и прошка. Ако милостив не е от атрибута на Бога, тогава никой ще има спасение. Ужас на онези хора, които не мислят за атрибутите на Бога и само мислят за своите дела. Но онзи Бога, който е дал много благодати на човека без делата на човека, дали че човек, когато знаейки слаботите си, се обръща към него и така обръща, че като смърт става и лошития хвърли от себе си и да изгари себе си в обичта на Бога, пак Бог да не се обръща към него. Дали това е природа на Бога? След това каза, че благословите на врата на благословите на Бога никога не е затворена. Ако човек с истинското сърце и с предаността търси прошка, тогава Бог прие неговата молитва и на кого той ще прощава, на кого ще проща и Бог, неговата милост е много широка. Неговите врати са отворени за всички хора, а не на работа на англичаните, че учени хора откъде ще имат работа. Когато те ще пристигат до Бога, всички ще имат великите места. Това е истинската обещание. Този човек е некъсметлив, който учавайки от Бога и така той да получава смърт, който е учаен от Бога и така той получава смърт. Наистина тогава вратата ще бъде затворена. Прошка на вратите на Бога са отворени, но това е задължено, че когато е здрав, тогава той търси прошка, а не в крайното време на живота си. Затова през тези дни много трябва да рецитираме прошка, истигфар. Този месец Рамазан и месец е нашите молитви да бъдат прияти. Тези последни 10 дни ще пази от огнена ада.
за прошка от греховете и за сила за добрини идва от Бога. Ако това ще бъдем свързани с това, с Бога, тогава нашия този живот, следващия живот ще бъде поправен. Както казах, ние Ахмадите на някъде земята е много става трудна за нас да излизаме от тези проблеми. Само един начин има, че ние имаме силна връзка с Бога. Ако ще имаме силна връзка с Бога, нашия друд и нашия истигфар ще получава благодати на Бога. Тогава враговете колко ще опитват, няма да даде никаква вреда на нас. Но ако Бог не е доволен от нас, тогава съветските неща няма да дадат полза на нас. Опитите няма да дадат полза на нас. Затова трябва с Бога да имаме силна връзка. В Рамазан тези молитви да се молим, че Бог да ни пази от лошития на врагове. Както ви казах, някъде Ахмадите имат много проблеми. Ахмадите имат много проблеми. Нека Бог да улеснява това за тях, да ги пази от лошития на враговете. В Пакистан Ахмадите, те сами в себе си в тези дни, за себе си и за джамата, много трябва да се молят. И така, корона, тази болест има, да се много носи. Нека Бог да ни пази от тази болест. Нека Бог на истинския начин и да даде начини, че ние да рецитираме друд и истигфар. الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونؤمن به ونتوكل عليه ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له ونشهد أن لا إله إلا الله ونشهد أن محمدا عبده ورسوله عباد الله رحمكم الله إن الله يأمر بالعدل والإحسان وإيتاء ذي القربى وينهى عن الفحشاء والمنكر والبغي يعظكم لعلكم تذكرون اذكروا الله يذكركم وادعوه يستجب لكم ولذكر الله أكبر